Добър вечер, драги зрители! Аз съм Милена Ангелова, а вие сте с предаването Искрено и лично. Днес ще поговорим за така разискваната тема: има ли шоу-бизнес в България? Съжалявам, че не можах да намеря онова смешно първеню Евгений Минчев. Предполагам, че си е мислил дали е мъж или жена този момент някъде. И затова съм пък поканила две от момента от най-известни поп-фолк звезди в България. Това е Дивана, а това до мен е Дупи Слава и техният импресарио, композитор и режисьор Гнуси. Здравейте, добър вечер. Много ми е приятно, момичета. Здравейте. Искам да кажа, че Гнуси не ми е импресарио, нито ми е композитор. Той просто снима и някакви клипове. В гримьорната той ми каза така да съобща на зрителите. Снима клиповете в Лайнер, в фирма Лайнер, така че аз също професионално не съм се докосвал до Гнуси. Да, той е много гнусен. Мене ми откри Милко Калая, Милко Кавалджията, нямаше против. Той беше в Добрич. Аз там цвилех, виех като доброжански койот. Виех в една кръчма, просто като мялках, нали? Като саката котка, Демек. Да, с чупена лапичка мялках. Появи се Милю и вика: ти си звезда. Вие сте звезда. Каква звезда? Преди да ти каже как, че си звезда, надупи ли са Дупи Слава на Милко или... Сега, това какво съм правила си е лично мой проблем. Важното е, че аз изпях най-големите хитове и те забих в земята. И просто искам да ти кажа, че ти никога повече няма да излезеш и с онова смешното малко момченце с мандолината, как се казваше? Няма значение. Стоянчо, да? Господи си пейте, по айто си по Карнобас. Стоянчо е момиче и второ от глупостите паднаха декорите отзади чак. Това е на Милена тъпото студио. Конкретно Дупи Слава още не е знала микрофон какво е, докато аз бях почнала вече да пея 5-6 години, мога да ви кажа. Бихте ли представили някои от текстовете си тук на нашите зрители? Не, няма да бързам да представя, защото след като ги представя, тази смешна изпълнителка Дивана, тя поръча много стара. Второ, вижте каква е, те не искат да дадат път на младите. Значи, в фирма Лайнер постоянно има наплив на млади таланти и изпълнителки, но такива възрастни скоробути като таз просто не ни дават изява. Вижте сега, вие не сте много млада. Бях чела в един вестник, искам да кажа, да вметна, че долна лъжа, че аз съм 60 годишна, още не съм ги навършила. Другото, което е бюстът ти като доброжански пътладжани Дупи Слава. Имате ли силикон? Нямам силикон. Имаш нужда. Знам, че много ти си иска да си нахагаш ти силикон. Аз просто не знам какво правя това. Гнуси? Да. Искам да кажа, че аз те открих, а не оня Милко канал или какъв е. Той открил само топлата вода. На втора буна тук. Да, аз се открих в един кенеф. Беше с изцъклени очи, запотена. Явно сте били по нужда. Не бях по нужда, просто пишех поредния си хит. Ето, мога да ви зачита за него нещо. Да, на зрителите да чуят. Зрите тази камера. Малко съм присипнал, това е с нощи от сватбата. Да съберат кучетата пред телевизията. Млъкни, моля те, Дивана, виж се каква си грозна. Сигурно майка ти като малка ти е вързала една паражола, поне кучета си играят с тебе. Но, ето хитът. Чуваш ли как допето ми бие попръцква? Ти не знаеш как съм акала и отзор съм плакала, по колко туалетни аз съм клякала и запечена съм чакала и плакала. Искам да опитам, като изкарат... малко мирише, да ви кажа. Мирише ти на слава, за това съм Дупи Слава, защото има слава в мен. Като изкарате диска на пазара... Има и дупи, нали? Какъв цвят ще бъде? Какъвто си искам. Далматинец. Няма ли да е кафяв? Няма да е кафяв. Не пръска на мазилка. А ние как открихте? Ние открих. Тапицираше дивани пред един небостъргач, ще ги носеше после на гръб по стълбите. Значи, искам да кажа, Гнуси, не знам дали са достатъчно говориш пълни глупости. Гнуси ти, по-добре ще да замълчиш известно време. Аз съм открита на един диван в къщи, защото аз не се движа много. Тъй като звездите не вървят, звездите само стоят. Така е, гледах последния път, като снимаше нещо в Пловдив на центъра, без се изплющява на една маса, ма така се беше разляла, като лиготия, с ония гримьора Бон или къв и той един лява лека типка. Да, и стоите и какво даваш автографи, ма? Какво да давам?
Да си давам дупито като тебе ли? Аз пея. Аз пея и се раздавам. Ти пееш Сега Дупито. пееш с другата уста, нали? много хора твърдят, че певици нямат истински гласове. Вие как поддържате? Аз само ще демонстрирам. Дай демонстрирай, после аз ще демонстрирам. О, шампанско и сърми е животът ми. Ракия и компот ще пием цял живот. Чудесен Ти професионализъм. не си ли чувала моите другата ми песен? Не. Кажете, тук изпеете пред хората. Си мажор. Не съм си мажор, аз съм фалцет горе. Да, добре. Не, в момента съм присипнал, не мога. Не можеш? Извинявай, Аз да, съм не. десет. Едно яйце ще пиете ли? Но е една Да се ракика. ли чукнаха две яйца? Интересно. А верно ли е, че спите по принцип с мутри? Чакай, ще пей, бе. Не, аз спа с охраните на мутрите. Така. Моето гадже е охрана. Много е сериозен. Охранен. Много е сериозен. Много е еродиран. Не говори много. Богаташ ли е по принцип? Не е богаташ, аз го издържам, аз варя достатъчно пари и ако си мисли, че А вие го издържате? в фирма Лайнер, като съм губил там еки 100 лева, дето съм казал на едни колеги, че са стари, че ми пука, въобще не ми пука, защото и 10 000 да ме глобите, ми е все тая. Аз съм вече известна, аз съм вече допислава, дали ще пея, дали се дупя, това си е мой проблем. Така, Аз че, предлагам да вземем се прибереш в Добрич. Това ще е след предаването. Къде? Така ще стане. В Толобухин те да се каже. първо, искам да кажа, не се казва Толбухин. Ние сме модерен град и се казваме Добрич. Вие сте един мегаполис направо. Точно така е. Аз лично ще подаря една каса за врата, 2,20, за да може да ти минава дупито през нея, като се прибираш. Първо вижте беше колко си дърта, стара корабия, не 40 така си Вярно е. минала. Освен това служи силикон, после си го махна, сега висиш цялата, от всякъде, пък аз съм млада, стегната, желаят ме хората, искат да пея. И приличаш на гюле. Това няма значение на Аз какво. може да съм стар буклук, но като се запаля, пуша на високо. Така беше. Да, това е. Да. Това е. Може да питате половин София, тя знае. Мъжете имам предвид. Конкретно към Не е вас- вярно. Не ми говори за твоето гадже, за ония барбаниста от Канарите. Много те моля. Знам много добре. Канарите, ама е такова канарче вади. Хайде, чували се ме. Време е, мисля да попеем малко, Да. да разнообразим, така Да, се каже, да. атмосферата. Да. Допислава? Коя първа ще пее, да не се сбиете, коя първа Допислава, ще че пее? е по-млада и по-едричка, път на по-дебелите. Вижте какво, аз смятам, че няма какво да се доказвам. Аз съм доказана, вече не веднъж. Аз се доказвам от толкова много време. Нека възрастните дами имат път, старите си. Ама какво е това самочувствие във вас? Аз не мога да Вижте, разбера. вие не знаете ли, че аз съм аз забих всички в земята. Това Така ли? Глория и баба, да. Моите хитове в момента са най-актуални. Най-актуални са, разбира се. Да. Много са актуални. Туалетните са това. Гласа ми е перфектен. Аз жуля на 2 октави, 3 нагоре, ти къде отиваш? Гласа ви. Аз не мисля така, защото чух преди малко. Виж, Сега, си вие- гледай смешния брак и смешния пилот. Няма да ми говорите за пилота. Изнервям се, постоянно ме тровя за това нещо. Допислава грачите като невестулка. Аз ви го казвам, защото съм жена с опит, пея от покръшмите, не знам от кога. Виж, дивана, дали ще те късам някой в табицерията, някой диван или ти ще пееш, то е едно и също. Разбираш ли? Или с телбона ще штракане и ти ще издаш някакви смешни звуци, това е същата работа. Моля те, Ти дивана, какво си получила ти, освен... аз съм допислава, ти си дивана. Да, аз се обърках. На мен Защото си феновете... тъпа и си стара. Не е вярно, просто защото красотата ми е толкова голяма, че аз се виждам навсякъде. Освен това искам да кажа, шоу-бизнеса в България съм само аз. Той твърди, Има че е само шоу. той. Аз съм само шоу. По-скоро съм само откривам аз, всички защото звезди. на мен лично Аз миналата открих седмица вас. феновете ми подариха диван кожен, за да мога да си плескам тавата. Аз искам на мен, защото млъкни гнус, постоянно говориш глупости и нищо не казваш. Искам аз да кажа, Мирише на мъртва риба от някъде, не знам от кого. От вас, ме. Я ми да хети. От вас, колеги, след Бях малко на салфетка. ресторант преди На малко. мъртва риба е вярно. На цаца ли ядахте? Не знам, беше разложена. Трицона. Или, да, традиционно О, предполагам така. Много зрители се ме питат, насълзиха. верно ли е, че вие през свободното си време работите като проститутки? Това е много Моля, нормален въпрос. Категорично не. Милена, ставам и си тръгвам от този
гаден стол и Идеи ще аз има да се ти извикам и самосвал за дупито. Аз просто съм длъжен да попитам да чуят хората. А пък ти като си тръгваш, тогава се обадя долу на погребално бюро здраве и живот, за да мога да чакаш следната платформа, защото ти си за там. Защото никога не чул човек, това си дърта Това не пиростия. е чековата книжка. Абе, Сега вие... добре, че беше Индира. Щото изпя всички песни и стана хитове. Ако няма Индира, ако Индира почини, почиваш и ти. Веднага заминаваш и умираш почиваш. Аз си направих известни и популярни песните в България. Кой бе? Аз. Плаща ли Кой? ви тя нещо? Моя вариант на нейните песни е много по-добър, отколкото оригиналите, мога да ти Този кажа. смешен вариант на шампанско и сърми, така ли? Да. Хората го слушат и танцуват. Всички обичат сърми, пияни. особено ти като ти гледам заради обиколката на талията. Аз съм много по-добре от тебе, просто гърдите са ми по-големи. Твоите. Компот с ракия също. Аз жуля джанко с сливова. Това не се ли казва, няма ли друго име С компот с ракия? парцуца. Как? Има друго име. Например? Това е... Някой толбухинска глупост, навярно ще кажеш. носи елементарна и задръстена. Сега- Вие от Айтос сте такива всичките. Аз може съм задръстена, ама мене поне ми съм писта- запечена. Искам да ти кажа нещо. Жеми се убеди на кмета на Айтос там и Карнобат. Да. Защото ми писта там, копате като разпрани картофили, търсите по асфалта, не знам, няма да ме. Сега един последен въпрос. Вие постоянно обиждате този гнус. Някой не се ли е лягал от вас с него? Някой да се... Да, с него, в принцип. Че аз Не, по-добре, аз- аз по-добре да легна с умрял плъх, отколкото. Аз Никой лично не си ляга предпочитам с с него, Гарелов. Да си ляга, защото ме наеха като рекламно лице за свинска мас, Родопа и за Бахор Любимец. Искам да ти кажа нещо. Гарелов съм аз първа. Съжалявам. Много те моля. Той ме покана първа за Горелов. Или кой? Горелов, нали? Горелов, да, също Горелов. Не се разбрахте тук коя е по-голяма. Не ме интересува, приключи това тъпото предаване, Аз защото искам вече... да кажа на вече драгите те зрители, ми занимавам с това. темата остава отворена. Има ли шоу бизнес в България? Ще продължим следващия път, а от мен един приятен, стремителен и динамичен ден днес. Но много тъп предаване. За какво ме покажете? Как? Нали взимате пари? Слава, Нали пари викай взимате? такси, тръгваме си. Абе, Мирише от... те не ме интересува. Как? бе. Вижте каква си смешна. Аз елементарна и смешна си.